Добре дошли. Благодаря, че се отзовахте на нашата покана за тази пресконференция, след като почти са готови резултатите от изборите. Казвам почти, тъй като на сайта на ЦИК все още една малка част от резултатите не са публикувани, макар че вече имаме решение на ОИК. Благодаря на всички, които гласуваха. Данните с уговорката, ако са истински, показват, че ние имаме двойно увеличение на хората, които са повярвали в нас и са ни подкрепили между първи и втори тур. Действителният ръст, вероятно, е още по-голям. На първи тур успяхме да се преборим с едната коалиция от сглобката. Малко не ни остана да се преборим с другата коалиция, другата част от сглобката. Срещу нас беше впрегнат целият властови, финансов, управленски, включително технически ресурс, с които разполага сглобката в лицето на Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ-СДС. Въпреки това, ние водим в 13 от 24 района. Това са Люлин, Надежда, Овча купел, Връбница, Красна поляна, Илинден, Сердика, Подуене, Искър, Нови Искър, Банкя, Кремиковци, Панчарево. Това на практика са всички големи жилищни райони, с изключение на някои части от Младост. Ние дадохме надежда на много хора за това, че София може да бъде различна. И до последно ще се борим за всеки глас. Така, както го заявихме в самото начало на кампанията. Защото за нас всеки софиянец е важен. Надеждата остава жива, а свободата е на една ръка разстояние. На една ръка разстояние означава между 3 и 5 хиляди гласа. Аз ще бъда първата, която ще поздрави господин Васил Терзиев, ако или когато съдът реши, че тези резултати и начина, по който бяха постигнати, са законосъобразни.